Здравейте, моите бамбурки! Един поздрав от БГ София за Дойчланд. Брейшке, Давид, Брейзида, Давиде, Брейшке. Абе, България си е България, бе, братче мой. Повече ми говорите и вие Дойчланд, Мойчланд, Дойчланд, Мойчланд. Цел ден седим там като кюб. Хай то да ми превежда, хай оня да ми превежда, то да ми прави това, оня да ми пише, оня да ми чете. Та е башубаната Германия да е скапа на неща. Чакай да пуши малко да. Къде че правим аз това там? Цел ден седим там като кюб. И се чудим какво да правим. БГ си е БГ. Какво да правиш? Спиш ли добре? Танцуваш ли? Гладен ли си? Беден ли си? Я хабиби, я хабиби. Танцуваш ли? Спиш ли? Какво правиш? Ала бала, портокала. Лелелеле, лелелеле, сушука си, катео време, климатика бачка, на шестица, времето е прекрасно. Какво да правиш? Дойчланд. Ама сам човек не става, бе. Не можем тук сам, не може да си готви, не може да си чистим, не може да си перем, не може кафе да си правим. Не може, сам човек не става. Иначе хубаво тук, много хубаво, парищи, движение напред, назад, говориш, правиш това, но. А там какво правиш? Само си яйца. Ето това е. Това е БГ. Българска народна армия. Айде, после пак. Обичкам ви, Давид, Брейшке.